Здравейте хора, днес не знам какво правим, защото аз нямам какво да правим, вече свърших си работата и не знам, просто мисля да гледам на клипчета в YouTube и така, в интернет може да си пусна. Искам да ви покажа едно нещо. Моля ви, ето човек е много Страйкъра, машината. Ето я, най-чести. Моля ви, вижте, че нямам ни един абонат. Абонирайте се за мен и така. Също става. Ново радио, сега вече може да видим какво е известието. Става. Добре хора. Ще гледаме. Нина, сладката Нина. Нина, гъчеповина. Ще гледаме ето този. Това е приятел. Вижте го сега. Чакай сега. Ще първа твоята стреличка. В твоите грамотна. Български. Добре, айде, май се. Така. Търсим. Силвестър. Май ще пише. Май ще напишем Р. Стър. Владов. Ето го хора. Свинчото. 3 абоната, майко. Я да видим и това. Имам само 2 пъти в седмица и най-голямата пупка в живота ми ще излезе днес. Единственото нещо, което реших да направя днес е да влезе в Омегъл. Омегле. О, Мегленке. Лудия. Това става див. Си много див, сериозно. Здрасти. Тероряги, те нападнаха. Пред ли си, бе, приятел? О, Коле, човек! What the fuck, пада, Коле, брат? Момче, ти си велик, клиповете са много луди. Ей, много ти благодаря за клиповете. Мерси мен или момиче. Джон Ленън носи такива тила на време. Рапър ли си? Ти си български именем, ме брат. Целувка за мен? Лоу, още.
не съм супер. Момчета, слушайте, чао, бе. Сменям. Аре, чао, момчета. Супер си, Павка, мерси. А ти Моника ли си пак или не си? Пак ти маки пити. Чао. Погледаш там долу. Какво има там долу? Погледаш там долу. Аре, чао. Ти си диджей, нали? Пати. Утра ония диод се разпоил малко. Хора, поздравете Ивелин. Него, поздравете го. О, богаци. Здравей. Здрасти, бе. Бре. Я да видя. Знаеш ли поне по-антенска да я? Ти критико ли си? Много хубаво поговоримаш. Ще ви има в един клип. Знаете ли? Разстелите стето е така. Бахма. Добре, искам та. Точно. Стоп. Не. Анонимните. Лошите. Ти си? Ви боксаджията. Да. Да, едно. Аре, още си едно ли, бе, човек? Inception. Jingle bells. Ау. Кой телефон? Не. Абе, Тренде, какво правиш, бе? Ела, на тока една за теб, много женски, бе. Хора, забравих, че снимам. Забравих, че записвам, майко мила. Извинете, хора. Ако ви харесва клипа, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми, защото нямам нито един абонат. Чао и до скоро.